Ако си жена с инсулинова резистентност, ето как сама да разчетеш изследванията си. Инсулиновата резистентност е състояние, при което клетките не реагират достатъчно добре на инсулина. И точно за това панкреасът е принуден да отделя повече инсулин, за да поддържа кръвната захар в норма. И проблемите започват с висок инсулин, а не с висока кръвна захар. Инсулинът на гладно е един от най-ранните показатели. И когато инсулинът е повишен, това означава, че панкреасът отделя повече инсулин, защото клетките не реагират достатъчно добре на инсулина. Можеш да имаш нормална кръвна захар и въпреки това да имаш инсулинова резистентност. Глюкозата на гладно показва колко е захарта в кръвта ти в този момент. И в ранните етапи на инсулиновата резистентност глюкозата е нормална, защото високият инсулин все още успява да я държи под контрол. Но когато глюкозата започва да се покачва, това означава, че дори високият инсулин вече не успява да задържи кръвната захар в норма. Хома индексът се изчислява от инсулина и глюкозата на гладно. И той е индиректен показател, който помага да се прецени степента на инсулиновата резистентност. И колкото по-висока е стойността, толкова по-изразена е инсулиновата резистентност. Гликираният хемоглобин показва колко често и колко дълго кръвната захар е била висока през последните 2 до 3 месеца. И при инсулинова резистентност гликираният хемоглобин често е в норма в самото начало. Но когато започва да се покачва, това означава, че проблемът вече не е само висок инсулин, а започва трайно повишаване на кръвната захар. Инсулиновата резистентност не се доказва с висока кръвна захар. А това е състояние, при което за да се задържи захарта в норма, тялото трябва да отделя прекалено много инсулин. Последвай ме за още полезна информация.